Здравейте! Днес на Национално ръководство на Демократи за силна България беше обсъден най-актуалният в момента политически въпрос, а именно решението на българския президент да внесе в Конституционния съд повторно питане по казуса Делян Пеевски и медийната атака срещу него, като ние пряко свързваме тези два факта. Позицията ще ви бъде раздадена. Аз ще ви припомня, че на 11 октомври партиите от Реформаторския блок внесоха в деловодството на президентската институция подробни мотиви за повторно питане към Конституционния съд с основен въпрос: това може ли Народното събрание да отменя своето решение за избор на председател на ДАНС. Ние изразяваме нашето удовлетворение, че президентската институция реагирала на този документ и ще внесе такъв въпрос. Същевременно изразяваме огорчението си, че нито една от другите институции, в които сме го внесли, не е реагирала. Това е както главния прокурор, така и Народното събрание, където опозиционната партия ГЕРБ има предостатъчно депутати, за да внесе такъв въпрос, но това не е направено. Убедени сме, че привидно личната атака срещу президента Росен Плевнелиев във всъщност представлява институционална клеветническа кампания, именно по повод неговото решение да внесе такова питане до Конституционния съд. В този смисъл е и нашата позиция. Смятаме, че възможността подобни кампании многократно в българската история да бъдат режисирани от едни и същи среди, винаги свързани с днес управляващите партии БСП и ДПС, може да бъде пресечена единствено чрез изцяло нова медийна регулация, както относно собствеността на медиите, така и относно концентрацията на медийния пазар. Като под концентрация включваме и вертикалната концентрация, т.е. включването на издаване, печат и разпространение в рамките на едни и същи структури, което очевидно в България трябва да бъде забранено, тъй като имаме тежки прецеденти. Но в този смисъл, след броени седмици, партиите от блока ще имат подробна позиция със своите предложения за промени в медийната среда и гражданското участие. На разположение сме за въпроси. Емоции във нова радиоказа е добър ден. По темата за това, че президентът ще внесе този сигнал, вие мислите ли, че решението ще бъде разрушено на Конституционния съд, след като имате индиректна подкрепата на президента? Все пак, за да го подавате, би трябвало да мислите, че трябва да бъде разрушено. Защо? Също така, относно вчерашното изявление на президента, и трябва ли да се свиква Конституционния съвет на Национална сигурност? Или трябва да се част по-скоро, или трябва да се чака удобен момент? И два въпроса по друга актуална тема за длъжниците. 6 милиона евро помощ от Европейския съюз достатъчни ли са? Ще стигнат ли, ако не стигнат, откъде още? И как оценявате мерките, които правителството ще предприема по казуса? И надявате, ако ГЕРБ споменахте като опозиция, като извън парламентарна опозиция, то силно се отговаря в този блок, как оценявате? Ще отговоря на част от въпросите по отношение на Консултативния съвет и по отношение на позицията за бежанците. Ще отговори Борис Станимиров. Първо за Конституционния съд. Въпросът е различен. Ако конституционните съдии, които бяха в мнозинство, шестимата съдии, които отхвърлиха искането за обявяване на несъвместимост, са верни на мотивите си, то те трябва да се съобразят и да отговорят, че Народното събрание няма право да отменя своите актове. Защото това е в техните мотиви. А това, между другото, и в мотивите на въздържалия се съдия. Така че, ако конституционните съдии държат на собствените си правни аргументи, би трябвало решението да е различно, защото въпросът е различен. Толкова по този въпрос. По отношение на вот на недоверие ще отговоря. Вот на недоверие с аргументи от Атака, представляващ опит тази партия да бъде реанимирана след предателството към избирателите си, категорично не мисля, че можем да подкрепим, въпреки че това ще бъдете първо обсъждано, когато видим мотивите. Съпредите. Добър ден. Аз имам
Кризата с бежанците безспорно поражда рискове, които са рискове за националната сигурност. Хаосът, който се създава и липсата, усещането в обществото за всякаква липса на стратегия на българското правителство да се справи с тази тежка ситуация. Консултативният съвет по национална сигурност има за функция да търси широк обществен и институционален консенсус за решаване на такива кризи. Но обикновено той би трябвало да стъпи върху стратегия, вече изработена от правителството. Ние нямаме такава стратегия и това е най-тревожното. Тоест, да, той трябва да бъде свикан, но се опасяваме, че при положение, че няма достатъчно адекватни реакции от страна на правителството, той риска да се изроди в говорилния е много висок. Горе-долу същия отговор ми на темата достатъчни ли са 6 милиона евро. Можем да кажем дали са достатъчни 6 милиона евро, ако имаме ясна стратегия и план за какво те ще бъдат харчени, ако има някакви параметри в рамките на които тези пари да бъдат или да не бъдат достатъчни. Ние в момента имаме една констатация от хора от правителството, включително от ресорни министри, че най-различни хора минават почти безпрепятствено и безконтролно границата. Верно, те ги залавят и ги слагат в някакви центрове. Сега ще направят центровете от затворен тип, т.е. тия хора ще ги затворят в някакви клетки да не могат да излизат. Но това се още по никакъв начин не изглежда кохерентна, сериозна стратегия за справяне с кризата. И когато няма такава стратегия, 6 милиона могат да не са достатъчни, могат и 12 милиона да не са достатъчни. Така че критиката е срещу правителството, тя е тежка, това е тежко предизвикателство с потенциални големи рискове в бъдеще. И Конституционният съвет е само един от механизмите да се говори за тези рискове. Те не са представени в рамките на някаква стратегия, поне с обществото такава не се комуникира. Говори се за отделни откъслечни действия. Ще направим центрове, ще ги оградим, ще сложим 30 км мрежа по границата. Все пак отговор на въпроса колко бежанци очакваме да влезат в България, колко България има готовност и смята, че е редно да приеме и какви условия ще им осигури за нормална интеграция, как ще отсее тези, които са бежанци от войната и тези, които използват ситуацията с някакви други цели, това нещо не сме го чули. А се вижда, че не се справят. Но на въпроса за парите съвсем накратко има един прост принцип и то е, че когато харчиш без предварителен бюджет, никога не стигат. Така че наистина, когато не знаем за какво правителство смята харчи тези пари, няма как да са достатъчни, иначе може да са предостатъчни. Заповядайте. Да. Аз вече отговорих на този въпрос, ще отговоря много ясно именно с това нещо. Не демонизираме личности, демонизираме проблеми. В случая говорим за проблема с медийните монополи и медийната концентрация. Той е огромен, принципен, подлежи на решаване с политически мерки. Такива политически мерки не са предприети нито от Тройната коалиция, нито от ГЕРБ, нито от днешното правителство. Напротив, проблемът е насърчаван. Очевидно е необходимо в Народното събрание да влязат достатъчен брой политици, които не са от ГЕРБ и от партиите от Тройната коалиция, за да приложат тези мерки. Чисто политически въпрос. Заповядайте. Първо да не използваме погрешна терминология, а не е затварял границата, той отказа заселването в България на определен брой чрез международно посредничество бежанци от косовската криза. Не е затварял границата, но не е управлявал и държавата безхаберно, за да не знае кой влиза и кой излиза. Това е съвсем отделен въпрос. А сега, 14 години по-късно, България не е бедстващата страна, току-що излязла от хиперинфлация и криза, в която няма брашно и хляб по магазините.
България е член на НАТО и на Европейския съюз с нови международни ангажименти. Ние можем да поемем ангажимент, за разлика от България през 1999 година, в рамките на сериозно съгласуване на отношенията между Турция и Европейския съюз в интерес на непосредствено граничещите с Турция държави. Защото в момента ние, освен безхаберно управление на България, имаме явни дефицити в поведението на Европейския съюз, от които страдат негови членки, граничещите с Турция, България и Гърция. Господин Йовчев прави сметки на база на собствената си абдикация като вътрешен министър и на абдикацията на правителството, от което е част, от това да се изпълнява функциите, между другото, в поредица от техни задължения, съвсем не само това. Ако той смята, че 2 години може да управлява едно абдикирало правителство, ние не смятаме така, така че сметката му е грешна. А смятате ли, че въпреки, че е оксиморон на морална политика, че е морално като политици да атакувате едни медийни монополи в позицията на други медийни монополи, прекрасно ме разберете за какво става дума. Искам да ви уверя, че това човек, че медийни монополи имаше и 99-та, т.е. 97-2001 година. Тогава също нищо не беше направено. Имате възможности на страницата си в Facebook Разбрах въпроса, няма никаква причина да отказвам да го коментирам. Нашата позиция не е свързана с никакви медийни монополи, а и ние не приемаме никакви медийни монополи. Така че от тази гледна точка сме напълно чисти. Няма форма на концентрация изобщо на икономическа власт, която да приемаме. В случая с медиите тя е особено тревожна. По отношение на това, което казвате за период от преди 12-13 години, то просто е драматично невярно. Истината е, че кабинетът Иван Костов напусна властта в България след 2-годишна тежка кампания на повечето водещи медии срещу него, което до някъде в демократична държава е нормално. Т.е. тогава сме били доста по-демократична държава от сега. Благодарим.